Добро утро с Посвета у нас в 7 сутринта. Слабо земетресение е усетено в няколко населени места в Крайдунавската област. Земетресението е станало на територията на Румъния. Силата му е била 3,7 по скалата на Рихтер и на дълбочина 20 км. Няма данни за нанесени щети или за пострадали хора. Днес християнската църква почита деня на кръщението на Божия син във водите на река Йордан. Богоявление е един от най-големите празници в православната традиция. Празникът е съпътстван от множество ритуали, които тази година ще протекат по различен начин заради пандемията. Традиционните литийни шествия са отменени на места. Ритуалът с хвърляне на кръста и тази година ще бъде изпълнен, но мъжко хоро във водите на река Тунджа в Калофер официално няма да има. Освещаването на бойните знамена в София ще протече под засилени мерки за сигурност. До паметника на незнание воин в столицата ще може да се стига през два пункта, а служителите на НСО ще извършват проверки на хората за опасни предмети. В Калофер днес ще има и военен ритуал, с който ще бъде отбелязано 173 годишната от рождението на Христо Ботев. Президентът Румен Радев също ще присъства на ритуала. И към ситуацията с коронавируса. 1310 са новите случаи на коронавирус в страната. За последното денонощие от направените 11456 проби, 11% са положителни. В болница остават 4276 пациенти. 383 са в интензивни отделения и днес излекуваните са повече от новите случаи. 2142 са преборили болестта. 67 са починали. Вакцинирани са 5448 души, 709 за последното денонощие. Очаква се днес Европейската агенция за лекарства да обяви дали ваксината срещу COVID-19 на Модерна ще бъде одобрена за употреба в Европейския съюз. От агенцията имаха намерение да излязат с позиция още в понеделник, но не успяха да вземат решение. Днес работата на експертите продължава. От агенцията казаха снощи, че заедно с компанията производител се опитват да изяснят всички открити въпроси. След ваксината на Pfizer и BioNTech, която вече се употребява в държавите членки, тази на Moderna е втората, която очаква да получи зелена светлина от Европейската агенция за лекарствата. Тя вече е одобрена в САЩ, Канада и Израел. Европейската комисия е поръчала 80 милиона дози от нея с опция за още 80 милиона. Също както и ваксината на Pfizer и BioNTech, от ваксината на Moderna трябва да бъдат инжектирани две дози. Съхранението ѝ е при температура от минус 20 градуса. Ожесточена битка на изборите в американския щат Джорджия, които определят баланса на силите в Сената на Съединените американски щати. При преброяни около 90% от бюлетините, кандидатите на двете партии имат много близки резултати. Ако двамата републиканци успеят да съхранят местата си в Сената, републиканската партия ще разполага с мнозинство от 52 места в горната камера на Конгреса, което е общо с 100 места. Ако победят двамата демократи, това ще означава, че както републиканците, така и демократите ще разполагат с по 50 места в Сената. В този случай бъдещата вице-президентка Камала Харис ще има правото на решаващ глас в Сената. Церемонията по връчването на наградите Грами се отлага заради пандемията. Победителите трябваше да станат известни на 31 януари. Но заради големия брой на заразени с COVID-19 в Лос-Анджелис, церемонията ще се проведе на 14 март в много тесен формат. Още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. А сега отново към прогнозата за времето с Павлета Терзийска. Павлета, днес ни очакват по-топло време, ни очаква по-високи температури. Да, определено температури между 10 и 15 градуса можем да кажем, че са високи, като за началото на месец януари, малко по-низки все пак в северо-западната част от страната, но какви са тази сутрин? Температурите вижте сега в прогнозата.